Днес май ще се закачаме с публиката. Така. Здравейте, уважаеми зрители! Започва Споделено с Камеля, съдобното ток-шоу на TV7, разбира се. Предупреждавам ви, по-добре се настанете удобно, защото следващия един час няма да можете да се отлепите от телевизорите. Аз и моите гости ще ви задържим с силата на интересните теми и истории, а пък днешната е чудо и приказ. Днес ще си говори за интимните контакти, установени в интернет. Стана весело. Първият ми гост по темата казва за себе си, че е айляк човек и основното му занимание е да си общува с момичета в виртуалното пространство. Как се върти любов по интернет? Ще разберем само след секунди. Моля аплодисменти за Огнян Иванов, Оги! О, майко, здравей! Леле! Боже! Стискайте ми палци да почна разговора. Така. То е мускул, то е тяло, то са татуировки. Мога ли да те огледам? Няма да се притесниш, нали? Не, гледаме мускула и долния, ако искаш. Кой мускул? Долния. Дай да забравиме за ония мускул, да говорим само тия, където ги виждаме сега, че се притесних. Аз мисля, че се вижда за това. Не знам, аз не гледам така, аз гледам само в очите. Добре. Какво пишат? Няма да го чета. Странно. Тия татуировки са истински, нали? Да, всичко е истинско. Ето тук ми се видя нещо, имаше на врата, ако до... Ето тук с такова, какво написано? Гледай как се... Мафията не може да бъде спряна, защото тя... После ще те го прочета. Дълга работа. Дълга работа. Може писани очи. Трудно ще ми е да говоря с тебе. Цели ли си така на татуировки? Да. О, майко. О, Боже, не дай повече, моля да се. Часовникът ти, защо ти е в мъгла? Всеки това ме пита, не е в мъгла, така е просто модела. Такъв е модел? Да. Аз мисля, че така от студа. Не. Виж. Това трябва с облизване да се види колко е часа. Всичко е за близане тук. Така ли? Добре. И какво вършиш ти по интернет, моето момче? Палуваш ли? Много. Аз само това правя. Само това правиш? Да. Палуваш в интернет? Само това правя. В някакви конкретни сайтове ли влизаш или? Във всичките. Навсякъде? Да. И ги подпъкваш здраво? Всичките. Под ножа? До дупка. О, Боже. Ставам, хапвам и почвам. Не се ли уморяваш? Няма, от умора няма. Имаш фенове вече, видя ли? Ти не работиш ли нещо? Не, сея пръст. Сееш пръст? Как се сее пръст? Много лесно. Вадиш пръста и сваш пак. И какво никне там, като я посееш? Пак пръст. Пак пръст? Да. Интересно занимание имаш. Нищо не правя. Общо взето почивка само. Почивка? Да. И закачки в интернет? Да, това е най-хубавото. Хапваш, пиваш и бодваш. Като не работи... Бодваш? За клавиатурата говорим, нали? Не, долната клавиатура. Ентера. Спи са голямото копче. Ентера? Като удариш и оставиш отпечатък? Да, човек. Лесна работа. А в интернет само... Виж, всичко почна по мен да се разпада. Не ми се смейте, бе, хора, бе, не ми се смейте. Така, бъдете съпричастни към... Аз се притесних. В интернет търсиш само такива мимолетни връзки или търсиш нещо сериозно? То сериозно не може да има в интернет. Защо пък не може сериозно да има в интернет? Човек, аз съм на 26 години. От 18 годишен влезам в сайтовете, въобще за любов не може да става въпрос там. Ама аз знам, че има връзки, които са завършили с бракове от интернет за познанство. Колко процента от тях? Не съм правила статистика, да ти кажа. 5. Даже и 5 няма. Всичко останало е бинг. Какви са? Бинг. Боже. Ти си много цветущ, обаче. Харесва ми така. Да ти кажа, като има жени, ме е много добре. С какво ги впечатляваш? Айде, виждам визуално, нали, че с тия надписи тя докато прочете, ще забрави къде е тръгнала и откъде идва. Хората спестяват наистина пари от вестници, могат при теб новини да прочетат на тялото ти. С какво ги впечатляваш тия жени, тия момичета? С нищо, само ме поглеждате. И са твои? Тя е една жена, като поиска,
тази зима. Това е. Ние да ги вземем. Нали, аз те виждам, сега не мога да натисна на дивана, зрители, гостите виждат, ама там в интернет, нали, няма този жив контакт. Интернета си е интернет, ти си вкъщи, тя си е вкъщи, момичето. Каква снимка си сложил на профила си? Имаш ли въобще снимка твоя? 6 пъти ми триха профила във Фейсбук. Това, защото си бил много послушен? Не, защото само ни голи снимки си такива. Голи снимки слагаш? А защо ги слагаш голи? Облечи се? Да мога да ги впечатля как. А те може да се грижат за тебе, страх ги да не настинеш. Затова ти трият снимката да сложиш облечена. Не ги е страх, че куче от сам не бяга да... Как да че го обясня по друг начин? Трябва да че го покажа. Не, моля ти се. О, Боже! Ти ме засрами. Ти си, може би, един от малкото гости, които направо ме притесняват. Хайде сега. Хайде да не се лъжим. Коя зодия си? Козирог. Ти си моята зодия. Кога си роден? 5 януари. 5, аз съм на 10. Рабия. Добре. И какво сега? Тия надписи, кога си ги направи? Миналата зима. Миналата зима? Да. А защо този надпис така ярко, четейки се, точно него избра? Защото е хубав. Харесва ми как... Ма чакай, бе, човек. Той е Това е така ли ходи по тебе? Да, е така. Какво пише са? Я ще пиете, Огито черпи. Огито черпи! Моля ти се, свали да го видим това. Искаш ли ти? Ела, чакай, стой. Чакай, аз ще оправя с такова с микрофончето да не какате. Айде сега да те видя. Я разтвори ръце. Боже! Това като папирус, казах. Но това не значи, че ме чу. Чу ме. Но това не значи, че ме разбра. Разбра ме, но това не значи, че се съгласи с мен. Съгласи се, но това не значи, че ми повярва. Боже, човек цял ден може да чете по тебе. Аз затова цял ден стоя в интернет. Ти си цяло едно списание си. Надолу има ли различни неща за четене? Много работа има. Облечи се, моля ти се. Ще ти закача микрофончето, облечи се. Ама да ти кажа, хубаво ти е нарисувано на гърба. Кой ти ги прави тези неща? Трима човека ме дупчат. Нека да уточним за татуировките, че ако си помисля, че по друг начин те дупчат, съвсем ще се обърка. Те въобще не си го помислиха, тъй като ме гледат. Дай да те закача сега тук, да може да си говорим. Нали не те притеснявам? Давай. Как ще ме притесняваш? Аз за това мечтая деца в живота ти. Верно ли? Да те пипна? Така, супер. Аз съм ти кака, да знаеш. Аз падам в каки. Падаш си по каки. Къде направи това тяло? Аз въобще не тренирам, не. Сега вече ме но мога. останах 25 кг. Преди тренирах. Сега спрях. Не ми казай, че сега спортуваш по интернет, съвсем ще шарди съм. В затвора тренирах само и... В затвора? Да. Че какво си правил там? Надзирател ли беше? Почивах се малко. Почива си в затвора? Да. Само след малко при нас ще бъде едно момиче, което си говори с момчетата в интернет за футбол. Останете с нас, за да чуете какъв е нейният опит в интернет любовта. Споделено с Камелия. Преди рекламите, заедно с Огнян Иванов, разговаряхме за любовните връзки в интернет пространството. С нас вече е и Симона Казакова. Тя учи социология в Румъния и също обича да си контактува, комуникира в интернет. Здравей! Здравейте! Колко време прекарваш ти в интернет? Доста, може би 5-6 часа. 5-6 часа? Да. Стоги да си се засичала случайно? Никога. Не съм. Той така много обича там и той да се подвизава.
И пак ще се свържем след предаването. А ще се свържи? Да. Добре, както се казва, това вече вие си знаете. Ти на такива момчета, палави момчета като ги попадала ли си? Да, попадала съм. Това Много значи не е пъти. той единствения там в интернет. Не е единствения. Имаш конкуренция да знаеш, Оги. Без конкуренция не остава. Така анонсирах, че ти си говориш в интернет пространството с момчето и то за футбол. Странно. Да, говоря за интереси. Аз се интересувам от футбол и си избирам моите приятели според интересите ми. Ма това е доста нетипично. Ти играеш ли в футбол? Занимаваш ли Не, се? не играя. Просто ти е кеф. Да, Мисъл, просто харесвам. обичаш да гледаш? Да, обичам мачове? да гледа, интересувам се. Смятам и да запиша спортна журналистика. Живот и здраве. Пожелавам ти успех. Благодаря. Ама ти гледаш мачовете заради самите мачове или заради готините футболисти? Заради самите мачове. Страстта по играта, страстта по самия спорт. За мен това означава нещо много. Имам приятелки, които предпочитат да излязат, да направят нещо интересно. За мен не е така. Аз предпочитам да седна, да си гледам любимия отбор ЦСК. Има ли левскари тук? Левскари има ли? Цесакари? Кои са повече? Няма значение, по-ще ви преброим. Цесакари и левскари. Аз съм от националния. Той от време е много куца, ама както и да е. Гаджето ти да не е футболист случайно? Не. Твоя приятел, ти от доста време ли си с него, или? И така. И така, А и него в така. интернет ли го намери? Не, ние се познахме преди това. От доста време се познаваме, но Не е от интернет. не. Няма начин да е от интернет. Няма начин да е. Що ме гадже, няма начин да е в интернет. Той не ревнува ли така от времето, което ти прекарваш в интернет, където комуникираш с други момчета? Кой го пита? Никой не го пита. Никой не го пита. Ако той така се обърне сега и тръгне по 5-6 часа в интернет и се закача с други момичета? Не е никакъв проблем. Ви си имате така свободна връзка. Абсолютно. Интересно, не се ревнувате, а се редувате. Не се ли ревнувате наистина? Ревност навсякъде съществува, но в нормалните граници. Не трябва да се прекалява никога. Има си ревност, да. Аз предполагам, че Нормално. доста от момчетата ти пишат и съобщения, така че те харесват или пък ти се свалят, или те впечатляват. Нормално е. Пишат ми, но аз не го приемам на сериозно. Ще взема и аз да се впусна в това пространство, интернет, да видя какво се случва вътре. Айде, Там де. гъмжи. Айде, чакаме та. Чакаш ме. И какво ще ме правиш, като ме видиш там, в интернет? Ще видиш какво правим. Закани ми се, Оги. Повъртна глава той. Чакам те. Аз виждам, знаеш, сега, понеже така публиката пред мен ми се усмихва хубаво. Обаче, тук усещам един такъв бургаски полъх. Ето леко мое ляво. Ето го, виж. Не мога аз да не отида при него сега. Айде. Моето момче. Мамче. Кажи как, че така да се почувствам. Как си, как, Вземи че? си микрофона, няма ти го държа сега. Ти си младо момче. Как си? Добре съм, ти как си? Супер. Малко ме е тежко от снощи обаче. Пак ли си прекалил? Не. Пак ли близначки бяха? Не, бяхме двамата с него. Двамата с не. Ама ти тук това ново ли ти? Не е старо. А защо тогава не ни го показа? Какво пише тук? Сам срещу света. Сам срещу света? Боже. Така те се държи микрофон. Така ли се държи микрофон? Да, така Ти се знаеш държи. добре, така че. Така, и как сте с нощи? Какво сте правили с нощи? Обиколихме по дискотеки на София. На София с нощи сте... Разбивали сте софийските дискотеки? Да. Доста зле беше. Зле в смисъл... Мисля, че сме спали по 2 часа. По 2 часа. На тебе ти стигат и можеш Не ми да не стигат, спиш. ама да. Ти когато ни гостуваше преди се закани да ходиш на гости. Отида ли при тия сестри? Те тия сестри станаха по-известни от Моето момче, да ти държа микрофона. така. Тия сестри вече... Винаги искаш да ти се държи микрофона. Айде сега говори. Двете сестри, какво? Двете сестри натрупаха по-голяма популярност. Ние не сме им казвали имената, нито пък знаят хората как изглеждат. Всеки като ме вие в Бургас, какво са сестрите? Как са сестрите? Какво правят сестрите? И всъщност какво правят сестрите? Ще го запазя в тайна. Но добре ли се представи ти? Няма да разглася. Няма да разгласяваш? Да не има рекламация от момичетата? Не. Долу не щеш да споделиш. Не, прекалено хора почнаха да питат и... Ако мислиш, че ще спрат да те питат...
Ще мъкна за сега. Ще млъкнеш за сега. Да. Така, Да кажем, че нищо не е било, Нощи нищо не само стана. танцувахте ли по дискотеките или? Ние почнахме много рано. Може от около 12 на обяд, че От 12 на обяд. Че странни дискотеки сте посетили от 12 на обяд. станахме в 5 сутринта, пътувахме за София, не бяхме спали, после от обяд, така. И аз сега ти ме Красота и открехних. изящество. И аз ми открехних сега. Тебе? Кой? Да, мене. Нищо не мога да открехна. Не така. Много такова. неща има още да уча аз. И аз сега ми открехни ти или той, така, кой води с бройките? Това на 26. Това какво значение? Не мога да ме. Не можеш да го биеш още. Не. Там не се опитвам. Защото не съм говорил за... Защото гледам с татуировките, леко започваш така да го доближаваш като бройка За татуировки. бройките, там говорим за наистина много голяма цифра. Там. Много голяма. Много голяма цифра. Много голяма. Колко голяма да е тази цифра, да го си? Никой не ме авторизирал да казвам, но много голяма. 200? И нагоре са. 200 хиляди? Моето момче. Добре да е сега. Ако попаднеш, миличка моя ти, на такива мъже в интернет и ти направят неприлични предложения, как реагираш ти? Нека да дойде да се пробват. Но дали ще излезе? Оле Боже! Аз направо зазрамена се почувствах, да си призная. Нищо друго не ми остава, освен какво да кажа. Да кажа. Да ме питаш кой сега да се регистрираш и да почваш, че. И да почвам и аз. Да. За къде да чакам на повече, нали? Аз това ти казвам. След малко. Скъпи зрители, до каква степен можеш да имаш доверие на интернет познанствата си? Това ще попитам следващата ни гостенка. Тя е студентка в Нов български университет и се е запознала с настоящата си съквартиранка именно там в интернет. Моля, посрещнете Мария Бойчева. Здравей, Мария, заповядай. Нашата компания. Говорим си за интернет. Сега тук ме открехва, че там е било страшно населено. И ставали много така интересни неща за познанства. Говориме си и за футбол. Да не говориме за други така големи неща и палави, които това момче до мен е правило. Ти? Аз обичам да прекарвам времето си в интернет пространството. Обичаш? Да. Намирам наистина много приятели. Не обичам да излизам с мъже, когато става въпрос за нещо по-интимно. Но, често казвам, имам много приятели. А са жени ли обичаш? Не, разбира се. Но интернет пространството е място, където можеш предварително да разбереш с един човек дали има за какво да си говорите. В крайна сметка, мисля, че това, че в интернет не е гаранция, че няма да срещнеш правилния човек в една дискотека. Той каза, че това е невъзможно. Не е така. Не е така. Просто много малък шанс има. Да. В една дискотека, примерно, когато дойде някакъв мъж при теб и те заговори, това означава ли, че той е суперсвестният човека за теб? Не, разбира се. Те в дискотеки вече всички са в интернет. Да, и ти си Всеки е в прав, интернет вече. но става Няма въпрос, свестни хора вече. Не, Колко точно така. генерално извод, отсечета, речета отсечета. За нашата възраст говоря, че останаха много малко свестници. Другите са... Явно ти не търсиш баш свестни. Щом не си Ти срещал. като тръгнеш да търсиш, то не става така, той изведнъж се получава. Колко време прекараш в интернет? Доста, аз честно казано, дори за професионална гледна точка използвам интернет. Може би около 5-6 часа на ден със сигурност прекарвам. Добре, че са новите технологии, телефоните, които дори когато съм в движение. Ама ти прекараш толкова много време в сайтове за запознанство или в Уикипедия, например? Не точно в Уикипедия, но не и сайтове за запознанства. Зависи вече смисъл. Той има сайтове за запознанства, които се запознаваш от професионална гледна точка с хората, когато имаш нужда нещо да споделите, било то за университета, както спомена с моята съквартирантка в момента, дори с която учим заедно, се запознахме в интернет. Как стана това запознанство? Случайно ли? Да, съвсем случайно. Обсъждахме теми относно университета, кандидатстването. В един момент решихме да се видим и на живо да обменим тази информация, която имаме. И така. А с ваши снимки ли си бяхте, контактувахте помежду си? Аз харесвам на моя профил винаги да има моя снимка. Не се криеш за чужд образ? По никакъв начин. Колко пъти са те трили от Фейсбук? 6 пъти. 6 пъти. Той явно са някакви неприлични съм откривала фалшиви мои профили с мои снимки, дори под моето име.
Откривала си? Да. И аз имам 2-3 такива, са ми казвали. Фалшиви? Да. А твоите снимки ги изтриват, обаче от фалшивия профил действат. Да, ама там не са голи. Там слагат мои други. А ти притесняваш Защо ли се? държиш точно да са голи? Аз не слагам всичките голи. Слагам една, ама тя е достатъчно да изтрият. Една да видят само до коста пускаш. Ти само с това ли можеш да впечатлиш една жена? Не, аз мога да впечатля с много работи, обаче аз ти казвам, че слагам една снимка. Не съм сложил 50 снимки такива. И не ги държа постоянно. Пробвам някой път, след 2 часа место. А пробвал ли си, ако нямаш така снимка, дали ще контактуват жените с теб? 8 години пробвах така. И Контактуваха, да. Еми тогава, защо ти Искам трябва още тази повече. снимка? А повече жени? Малко ли сте 200 хиляди човек? А я ми кажи сега, жени си говорим, ама като те видя така някои мъже, нямаш ли от тях предложение? Много. И от мъже? Да. И ти отказваш ли? Отказвам, да. А в затвора Ама докато вече беше? взе да са вълня така. А в затвора докато беше? Така ще го запазя в тайна. Добре, разбрахме. Запази го. Запазя го. На мен ще ми го кажеш ли? После. А после? Да. Всички разбрахме. Запазихме тайната. После е случвало там. А с твоята приятелка вече колко години е това приятелство след запознанството в интернет? В момента сме трети курс, около 3 години, да. 3 години? Да, сме Истински много- приятелки сте Да, вече? бих казала, че сме много близки. И в крайна сметка аз наскоро дори четох една статистика, че 1/3 от хората, които в България специално излизат и намират партньори по интернет, връзките са им успешни. Което не мисля, че е малко и бих оспорвала неговата теория, че човек в интернет не може да намери правилния човек за себе си. Добре, според тебе, кои са предимствата и кои са недостатъците от едно интернет запознанство и в реалния живот запознанство? Предимствата са много, специално дори за хората, които са работещи и нямат това време да прекарат с някакви забавления навън, могат точно и ясно да напишат изискванията си. Примерно аз сега, ако не съм поставила ясно какво харесвам в един мъж и започнат всякакви мъже да ми пишат, примерно, които аз няма да ги харесвам, това е загуба на време. В интернет пространство можеш точно ясно да кажеш какво искаш в няколко изречения и разбира се да се надяваш по-голямата част от мъжете, примерно за мен, които ми пишат да бъдат такъв тип. Аз съм играл роли така да бъда такъв тип, както харесват те. Какво си играл? Роли съм играл да бъда такъв тип, както харесват те. А ти Да, всеки ден. актьор излезе. Първо ти ако кажеш, търся мил, нежен, добър и аз ще кажа, миличка, какво правиш, как си? Разбира се, мил нежен, но някои жени искат интелигентен мъж, който да си говори интелигентен, аз примерно мога за да бъда география.